протест. Българи, време е за протест. Нашите предци от далечните страни култура са построили, знаме са дарили. И богове с различни имена са ни кръстили. Шампала наш 26 километровата стена сме я защитили. Хайде на протест. Българи, време е за протест. Българи, време е за протест. Кой сме ние, че да стоиме? Сега който може ще оцелее, сред природа да се вее, без ваксина старини да доживее. Хайде на протест. Българи, време е за протест. Свободни сред природа ще остареем. Нека браун газ бита да открием и Ормуз да си придобием, че без пари пак ще си живеем. Хайде на протест. Българи, време е за протест. Да им покажем кой са българите на целия свят. Откриватели, изобретатели, просветлени. Материалното в гроба ни ще ни е полезното, и интернет не ни трябва, за да ни е лесно. Щом Ормуз и браун газ са ни от природа дар. От вода се прави и в вода се превръща, а записките на каша са ни под ръка. Умните го знаят и се осъзнават. Хайде на протест. Българи, време е за протест. Ормуз е лесен от сол, от мъртво море. 1:3 в дестилирана вода я разтвори, разбърквайки pH 10,78 задръжти с сода каустик на малки къпчици. Ето ти четвъртото състояние на материята. Нито течно, нито твърдо или газообразно. Елементът го наричат етера по-често. Хайде на протест. Българи, време за протест.